Стани! Прости ми. Да ти простя. Ще те убия, нещастнице. Убия. Какво каза на Наели? Казвай. Издаде ли ни? Не. Кълна се, че не. Тогава защо им сложиха охрана? Пуснах анонимно писмо под вратата на Наели. Никой не знае, че вие стоите зад всичко това. Писмото беше анонимно. Пишеше само, че някой иска да навреди на семейството им. Сега ще заповядам да убият майка ти. Ясно ли ти е? Не дей. Моля те, не дей. Няма да се повтори, кълна ти се. Прости ми. Моля те. Вече ти нямаме доверие. Правилно е решил. Прати да убият майката на тая мръсница. Дай ми пистолета. Не дей, моля те. От сърце ти се моля. Не ги пращай при мама, смили се. Имай милост, Себастиан. Не го прави. Моля те. Веднъж те предупредихме. Така правим с тия, които ни предават. Как да бъдем сигурни, че не си изпяла всичко? Как? Нищо не съм казала. Дума не съм издала, повярвайте. Ало? Себастиан се обажда. Не дей. Не дей, Себастиан, моля те. Моля те.